всеки си мисли, че в телевизията е по-престижно. В Тайм имаме най-големия тираж в света. Имам предвид в новинарския бранш. Имаш някаква друга музика? Не. Може ли да не пушиш в колата? Може ли да спрем по-близо до Дунава? Да не би да излизаш. Не си ли личи?
ходили сме на почивки, море, Балкан, имало е... Винаги ми се доспива към 11. Така ли? Обувки, дрехи, храна. Лека нощ тогава. Лека нощ. Които учат млади с висше образование, стоят без работа. Ако наклоня футюела още малко назад, можех да се ударя в рафта със стария грамофон. Само дето нямаше да накланям този футюел. Но тази картина е тук, откакто се помня. Преди да заспя, измислях приказки за нея. Сменили са всички мебели. Същият паркет. Заповядай. И какво? Миналата седмица ми се обажда една шия и вика, баща ми има рожден ден. Взел съм пиратки и всичко, айде идвай. Зарък ли ми говориш? Не бе, той замина за Германия, не помниш ли? Плахен ми се обажда. Така или иначе, товара колата сбира и отивам. Гледам само Пламен и още двама-три в двора. Той ме гледа въодушевено и вика, вие ще пиратките. Сега ще ги хвърля през прозорец. И аз, какво в къщата ли? Той кима като луд. И вика, баба ми, спи в тази стая. И преди да се усетя, пари три наведнъж и верно ги хвърля през прозорец. Верно ли? Аз бях там. Но ми се иска да не бях, защото после бабата излиза от къща с една огромна тояга и започва да го гони из двора като разарен бик. Обаче нашия продължава и продължава да хвърля пиратки по нея. А през цяло това време бащата стои в двора и си вари водка. Какво очакваш? Какъвто бащата, такъв и синът? Това не е всичко. Старата вещица намери кутията с пиратки и я скри в къщата. Това обаче притесни бащата. Той стана, заряза казана с водката, слиза в мазето и донесе нова кутия с пиратки. Не мога да бъде. Малум народ. Да, добре, добре. Тръгвам. Тръгвам, е.
И все пак смяна на обстановката е добре дошла. Не съм ви виждала от векове. Добро утро. Добро утро. Щом там ти харесва, въпреки че много е далече. Днешно време е много рисковано да се лети. Хайде сега, бабо, ти дори не си се качвала на самолет. Помните ли, внуците на братовчетката Ирина загинаха при катастрофа? Преди 3 години ли беше? Септември ще станат 4. Толкова бяха млади. Емиле, кога ще дойдеш да оберем доматите? Дават го другата седмица да вали. Не знам, ще видим. Далия, искаш още кекс? Мога да го разрежа на 2. Доста е голям. Не, мерси. Като че ли къщата се свива и избледнява от яркото слънце, докато не изчезне напълно. Те си я карат както винаги, независимо от всичко. Няма никакво значение дали съм тук или не. Какво ли ми липсваше толкова? Много ми се иска да се разходя покрай Дунава. Сега ли? Да. Кой иска да дойде с мен? Първо трябва да изчакам перената да свърши. Далия, не ходи много далеч. Ще мина покрай детската градина. Чао за сега. Не мога да повярвам, че това е същата парзалка, на която си ударих главата. Тогава ми изглеждаше огромна, но никак не се чувствах малка.